Здравейте хора, аз съм Гошо и днес играм Minecraft Pocket Edition. И като виждате, в момента не сме в обичайните светове, които сме. Днес ние ще играем в един сервер, наречен Instant Network. И ще играем на игра, която е доста популярна. Именно тази. Build Wars. Според мен ще ви хареса, защото доста ютубъри вече започнаха да правят поредици на Build Wars. И смятам и аз да почна. И да, ще оставя IP-то на сервера в описанието. И да, нека започваме. Хоп! Сега трябва да изчакаме. Ако искате да играете с мен, пишете в коментарите. Ако искате, вече ще правя отделни манинки под там клипчета съвсем малки, за да кажа, че нали, снимам на Build Wars. Ако искате да играете с мен, само ви казвам, защото наистина бих се радвал да играя с тези, които ме гледат понякога, може би. Ако искате да играете с мен, просто влизате и да се срещнем, защото има доста такива и ще започваме. И това първата е in PvP. Добре, как ще го направя? Така, знам как ще го направя. Защото бях правил такова, обаче 3, 4, 5, 6, 7, 8, ей там. Защото ме беше изхвърлило от самата игра. 1, 2, опа, грешка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и на 8. 3, 4, 5, 6, 7 и на 8. Знам какво да правя. И мисля, че така не съм сигурен какво трябва да правя. Просто ще направя нещо такова. И да се съчем по късмет, защото, както знаете, не влизаме всички там, които са онлайн в тая игра, примерно там всички 1000 човека да влезем в един сервер и да играем. И може да се засечем. И ще се радвам, ако се засечем, например. Защото би било доста яко да играя с някой мой фен. Разбира се, вече виждам, че имам един абонат, за което страшно много ти благодаря. Мисля, че се казваше Gangster Dragon или нещо такова. Не съм сигурен, но все пак много ти благодаря, че се абонира. Като първи абонат, страшно много ти благодаря, наистина. Но няма да прекалявам с благодарност, защото мисля, това е голямо клише, но все пак. Така, продължаваме. Много дърдоря и малко строя, като гледам аз. Трябва да побързам. Имаме 2 минути да построим това. И не се безпокойте, ако слагате лава или пожар до самото нещо, което строите, няма да изгори. И направи грешката да се топна в лавата. Сега, чакай малко. Не съм изгасен, тъй че. И така ще направя сам. Само за да ми се изгаси. Хоп. И така, малко дупки ще направя. Нали знаете там, че имаше едно с лопати, дето копаеш снега, за да мога да паднат другите. Ами, точното и правя в момента. Така, момент. Където е 1, 2, 3. 1, 2, 3. Аха, значи е тук. 1, 2, 3. 4. Да, и ето тук. 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Добре. Така. Сложа такива, защото просто ме мързи да вземем някакви други, честно да си кажа. Така. Оп. Добре, имаме 1 минута да го направим. Само да не ми крашне пак. Моля са. О, имаме 1 минута. Имаме 1 минута. Ой. Бате. Почти съм готов. Трябва само малко. Още да го правя. Казах. Аре бе. Готово. Така, сега вземем фенсове.
Фенсове, гаре. И аз пък гаре. Фенсове, бе. Давай фенсове така от тази страна. Им да проверя дали има стълби от всяка страна. Има стълби от всяка страна. И бум! Готови сме. Така. Друго. Една табелка ще бъде тук. Ето така. И ще пише Snow Battle. Snow Battle. Защото може хората да игра разберат много добре. Ами, мисля, че е това. Да. Да, и сега ще чакам 3, 2, 1 и гласуването започва. Така. Първи. Кетчмания, окей. Добре, това ме кефи. Ще му дам good. Тоест добре, защото наистина ме кефи някакво кетчмания. Аре, бе, кой? Това не е... Всъщност, има нещо... Зато ще му дам окей. Защото има нещо като... What the f... Да ни казва Мари. Добре, хора, първата игра крашна, затова ще направим втората и да се молим да не крашне. И да се молим да не е им ПВП. Защото втори път ми крашва за това. Еми, да. Сега чакаме хора. И долу в коментарите може да пишете какво искате да направя. И ще се опитвам да го оцелвам, нали, в смисъл, защото не можеш да си избираш какво да строиш в, нали, в Minecraft Pocket Edition. Само да кажа, че това е само за 0.11.1. Ето започваме след малко. Пишете какво искате да направя, ще се опитвам да го улучвам. Ще се опитвам много внимателно обаче. И... Хеликоптер! Вече строях такова и ми крашна. Все едно, добре. Да започваме, но... Оп, чакай малко. Аха, добре. Значи не, насаме. Добре, така. Даже... Ей така. После така, и после така. И точно пък го нацелих аз. Добре. Така. Няма да говоря много, защото строя, но все пак ще се опитвам, защото много бързо времето минава в приказки. Ето така. Всъщност би трябвало да е едно нагоре. Ето така. Хора, обаче аз реших да правя тази поредица, защото наистина много харесвам самата игра. И от вчера, откакто си нали, преинсталирах Minecraft 0.11, реших да играя, защото наистина много ме кефи. Да. Ако не знаете как да се регистрирате, спокойно ще направя клип за това. Може би де. Не, ще го направя. Сигурно ще направя клип, за да може повечето от вас да знаят. Само да кажа, че се пише Red Andro Games и съм с обичайния си скин. Тоест, ето този. Отпред не може да ме видите, защото съм нали. Така. Бях стигнал някъде до тук с хеликоптера. И само за ми крашни сега. Така. Аре бе. Или пък... Не, всъщност искам да е 3. Имаме минута и половина, за да го направим. И ще го направим, хора. Казвам ви, ще го направим. Ама той един хеликоптер стана. Нищо аре. Тъй. Сега къде е средата? Ето е. Приех точно пък. Де. Ай сега, няма да кашлям. Няма да се разболяваме. Така. Е така.
Ще направим едно маничко стълбище. Аре бе, писа. О, една минута остава. Супер! Имам доста добри очаквания. Ако сложа, може би това, да. Ето така и така. Така и така. Мисля, че е добре. И така. И така. И, не, всъщност тук смятам да има един чест. Едно за парашути и... Само момент. Така. Да могат да контролират, разбира се. И една врата. И бум! Готово! Нашият хеликоптер е напълно готов. И сега ще видим какво мислят хората за него. Пишете ми какво мислите вие за него всъщност. Защото наистина... О, чакай малко! Бързо, бързо, бързо! Готово! Yes! Успях да му направя задна перка. Почти де. Добре. Не. Добре, ари. Ще му дам кеш отгоре-долу. Разбрах кое какво е, нали, това е самата и това са перките, които малко не са получили как трябва. Добре, това какво е? О, това пък е... Това е кит. Не е хеликоптер. Повече прилича на кит. Но хубаво, аре. Ще му дам окей на него, защото доста прилича на кит, наистина. О, това е моят. Чакайте, ще сложим едно усмихнато лице. Така. Това е как? Аха. Добре, и това това сложа, добре. Но ти ще му давам гръд, защото ма кефи. Да, изглежда като ние големите самолети. Да видим следващия самолет е... Хеликоптер. Добре, яке. Good. Напишете ми какво мислите вие за моята постройка на хеликоптер и за моето ПВП-нце. Окей, това е яко, зато ще му дам епик. Напишете ви какво мислите за моето малко ПВП-нце, което бях направил, което не можахме да видим къде ще стигне. И кажете какво мислите за моя хеликоптер. А това дори не е хеликоптер. Затова ще му дадем пуп! Да. И ние сме трети с нашия хеликоптер. Знаех си, че той ще е първи. Така. Ей, успяхме. Така. Good game, guys. Ще го на английски, защото това е английски сервер, а не български. GG, everyone. Red Andro Games. Ето, както виждате, се пише така. Днесна, браво нас, успяхме да сме трети, което не е толкова лошо, ето трети сме. И да. Ами, колко стана дълъг клипа? Добре. Ами хора, това ще е за клипа, защото още не съм удостоверен ютубър. И не мога да качвам клипове над 15 минути. И да, това беше от мен. Абонирайте се, харесайте клипа, коментирайте го. И не забравяйте, разбира се, едно от най-важните неща, да го споделите. Долу ще има, нали, IP-то на сервера, сега ще съм си направил Facebook страница или нещо. Затова, да, хора, това беше от мен и